3 минути след 8 интервюто разтърсило държавата вчера продължава и днес. Продължават и въпросите на Люба Колезич към Цветан Василев. Да чуем. Ние с Прокопиев изповядваме различни идеали. Аз винаги съм се срамувал от ролята на така наречения посреднически капитал, компрадорски капитал. Ролята на Прокопиев в последните 20 години е била основно такава. Той е посредничал между държавата и чуждия бизнес. Аз бих се срамувал от сделки като приватизацията на БТК. Те не се срамуват. Аз бих се срамувал от сделки като приватизацията на ЕРП-тата. Докато ние създавахме друг тип. Ние създавахме предприемачески тип национален капитал. Нашия стил означава едно. Това е стилът на националния капитал. Той е там. Той няма къде да избяга. Знаете ли каква част от тези активи, които всъщност Корпоративна банка придоби чрез нейните си компании, бяха всъщност зарязани точно от западните инвеститори? Та самата Виваком е най-красноречивия пример за това нещо. Горд съм с това, че Виваком, която беше подарена на никому неизвестен инвеститор, при нейната приватизация попадна и се върна в ясни, в български ръце. А ме натъжава факта, че благодарение на активните действия на тези хора и падането на банката, в момента Виваком е подарена на една банка, която не може и не трябва да има абсолютно никакви претенции към собствеността на Виваком. Коя банка? Банката се нарича днес Торгбанк или VTB. Как е подарена Виваком? Това все пак не е известно на обществото. С активното участие на много хора, на тези, които организираха атаката срещу банката, на тези, които имат интерес в момента Виваком да вегетира, защото Виваком в момента наистина влошава всичките си показатели, намалява пазарния си дял под мъдрото ръководство на представителите на Руската банка в Виваком. Кои са? Братя Велчеви. Милен Велчев, бившият Милен Велчев и Георги Велчев. Значи, те са в ръководните органи на компанията. И те, казвате, са... И те са за мене в момента владеещи несобственици. Заявявам го открито. VTB и техните представители в България са владеещи несобственици. Под благия поглед и на правителство, и на прокуратура, с една едничка цел да елиминират моето участие. А ако аз съм искал нещо да постигна с Виваком, то е било само в интерес на банката и на нейните кредитори. А в момента това, което ще се постигне, първо, стойността на Виваком ще бъде намалена и второ, не знам какво ще се върне в банката и в масата на несъстоятелността. Ако би била обаче останала тази компания там в масата на несъстоятелността, както организаторите на атаката бяха намислили, щеше да се случи това, което в момента наблюдаваме с останалите активи под тяхното управление. Добре, но това не е ли наистина заплаха за националната сигурност? Днес Торгбанк е руска банка. Независимо от това дали Милен Велчев и Георги Велчев са българи. Това означава ли, че Русия по някакъв начин или кръгове от руският капитал, бизнес, политика проникват през такива врати в България? Поне вратата е отворена. Добре, защо Борисов и неговото правителство гледат на това, така да се каже, разсеяно? Хайде да не кажа равнодушно. Аз смятам, че Борисов пропусна един исторически шанс през есента на 2014 година. Есента на 2014. Да, когато беше направено предложение за оздравяване на банката, в предложението всъщност се включваше придобиване на собствеността от консорциум между държавата и Оманския държавен фонд на всички основни стратегически активи, включително и на Виваком, и на Петрол, и на Нурц. А защо Борисов пропусна този исторически шанс? Аз лично считам, че той е бил подведен и се надявам да е бил подведен. Подведен от кого? От тези, които най-вероятно са му обяснили,
че чрез възстановяването на банката, евентуално бих бил възстановен и аз. А това изглежда не влиза в техните планове. А от друга страна, при възстановяването на банката, при такова възстановяване на банката, едва ли би имало място за техните очаквани печалби. Но много интересно, че Борисов е нападал и продължава да напада и Пламен Орешарски лично, и Петър Чобанов, макар че напоследък забрави да го споменава, като основни виновници за краха на КТБ. Отказва да възстанови, да се възползва от възможността банката да бъде възстановена или оздравена. Исторически шанс. Това е странна, това е двойна игра. Какво е това? Може и да е тройна, защото обвиненията срещу Орешарски всъщност заглъхнаха. Напоследък не съм чувал вече Орешарски да има вина. Напротив, напоследък се търсят други решения, включително да обосноват, както казах, моята вина и невинността на тези, които атакуваха банката. Споменахме за въпросната извънредна парламентарна комисия. Преди това, разбира се, са поръчковите доклади на аудитиращите компании, на база на които в крайна сметка беше отнети лиценза на банката. Сега очакват с голям интерес доклада на разследващата форенсик компания Alex Partners. Между другото, как е наета тази компания? Колко и се плаща? Какво е открила тя до сега? Изчезналите пари, открила ли ги е? Аз мога да кажа едно. Значи, те търсят изчезналите пари там, където не трябва да ги търсят. Изчезналите пари са в тези активи, за които аз говоря. И тези активи трябва да бъдат възстановени, дали като активи на кредиторите на банката, дали национализирани, но по справедлива цена и след това препродадени. Кажете, защо мене, като обикновен данъкоплатец, ме засяга това? На какво ви прилича това нещо? На мен това, което вие ми говорите, за разграбването на активите, за предлагането на някакъв брокерски принцип, ми прилича на някаква трета приватизация, която е по-ужасна дори от първите, които ни сполетяха. Тя не е приватизация, тя е експроприация. Още по-отвратително. При това менторите на тая експроприация, менторите на обществения интерес не подбират средства със собственото си обогатяване. Знаете ли колко дълго съм се питала при вашата ерудиция, която съм забелязала още при първите ни контакти, образованост, интелигентност, как въобще се свързахте с фигура като Делян Пеевски? Защо? Защо беше необходимо това? Делян Пеевски в крайна сметка на един етап е бил едно необходимо зло. За вас? За мене. Защо? Ами защото така или иначе в бизнеса в България има обстоятелства, с които човек трябва да се съобразява. Кажете ми едно такова. Значи вие се обзавеждате с Пеевски, което ми подсказва, че други бизнесмени, банкери, предприемачи се обзавеждат с нещо подобно, за да се пазят. Нещо такова. В общи линии, да, това е в крайна сметка част от изграждането на цялостната система и наличието на подобни фигури. Разбира се, Пеевски е компенсирал до голяма степен определени да кажем, недостатъци на системата, която аз съм изграждал. Аз съм имал изпълнителни директори, чудесни технократи, но те не бяха готови, публични, да могат да се появят и да разговарят с определени субекти. Че Пеевски колко е публичен? Ами Пеевски... голям, но не е публичен. Пеевски е голям. Пеевски се наложи лека по лека. Не бива да подценяваме качествата на Пеевски. Пеевски може да е необразован, но Пеевски не е неук. Пеевски има своите качества и аз наистина съм се заблуждавал, че като човек, на когото аз съм помогнал много да се развие, той би трябвало да бъде лоялен и коректен към мен. Оказа се дълбока заблуда и аз се оказах един наивник на над средна възраст. Добре, тогава ми кажете, някой изпрати ли ви Пеевски или вие сам влязохте в този капан?
Това, което ви питаме, кой създаде Пеевски? Нещата с Пеевски, разбира се развиваха в продължение на години. Много години. Да. Така че много са бащите на Пеевски и аз имам своя дял и своя принос в неговото израстване, но освен мене, разбира се, като се започне от Негово Величество, мине се през Доган, стигне се, разбира се, през Борисов, Цветанов. И все пак, кое го направи толкова могъщ? Аз просто не мога да повярвам. Толкова много сфери в държавата зависят от тази фигура. Този сплотен екип от бащици, които изброих, на практика му дадоха възможност, а той се е възползвал по най-добрия начин. Естествено, предполагам, че разполагат с сериозна база данни от компромати, с която на практика да държат в подчинение тези, които им трябва. И добре, де, няма ли компромати за самите тях? Аз това не мога да... Предполагам, но взаимно се държат по някакъв начин. Тези хора, които са го лансирали, са част от онова задкулисие, за което ние всички говорим в България. Да, но вие сте били част от това задкулисие. Аз не съм бил част от това задкулисие. Мене ме използваха като ракета-носител. И аз не се усетих. А в момента, в който се усетих и поисках да скъсам с това и разчитах, че ще намеря подкрепа в обществото, аз не я намерих. На мене ми хареса много една приказка на мой приятел, който казва: имах един мексикански работник в къщата си в Америка и го попитах: защо в Мексико толкова много корупция, толкова много бандити? И той му казал, мексиканският работник: ама господине, ако искате да живеете в Мексико, вие трябва да сте и корумпиран, трябва и да сте малко бандит, иначе не може да оцелеете. Аз наистина знам, че съм допуснал грешки и знам, че плащам цената на тези грешки и не се срамувам да го призная, но не мога да приема едно, че хората, които са в основата на всичко това нещо, са моите морални ментори. Виждали ли сте Цацаров и Делян Пеевски в контакт? Значи, аз не мога да кажа дали съм ги виждал заедно в контакт, Пеевски и Цацаров, но твърдя, че те са в контакт. И твърдя, че Пеевски имаше активна роля при избора на Цацаров за главен прокурор. Знаете ли една много интересна случка? Ще ви разкажа, когато бях в TV7. А в TV7 бях заради вас, не заради Делян Пеевски. Но така или иначе, когато трябваше да се избира главен прокурор, аз исках да поканя в моето предаване тримата кандидати за главен прокурор. Цацаров, Сарафов и Тонева. Николай Бареков, за когото след малко ще ви питам и за вашата необичайна привързаност към този човек, ми забрани да поканя Тонева. И ми каза: нали знаеш кой е кандидатът на нашия приятел? И аз казах: не. Цацаров, каза той. А аз попитах: кой е нашият приятел? Защото искрено мислех, че нашият приятел е Борисов. Или Цветанов, защото телевизията тогава беше някак си подкрепяща. Той не ми отговори. Но разбрах, че има нашият приятел. Много по-късно разбрах, че това е господин Пеевски. И вие сте го знаели още тогава. Не, първоначалният кандидат на господин Пеевски беше господин Бойко Найденов. Откъде знаете? Така, от общуване, от ухо на ухо, от уста на уста. След това, разбира се, беше намерено решение компромисно с другия лагер, другия силен лагер, избирателен, и беше решено господин Цацаров да бъде главен прокурор. Затова очевидно господин Цацаров им се отблагодарява сега. В едно интервю предишно, което бяхте дали, премълчахте две неща. Едното беше какво сте си говорили с Борисов на 6 юни 2014 година, когато вие сте го потърсили и него, за да го предупредите какво се готви срещу Корпоративна търговска банка. Какво можеше да направи? Какво можеше да направи? Борисов можеше да говори с въпросния главен прокурор, защото, кажете ми, какво направи прокуратурата с нейните си действия, стил слон в стъкларски магазин? Предпазлив ли е Борисов или е страхлив?
Трудно ми е да го определя какво е било водещото в ония момент, за да не се намеси, но аз считам, че той направи грешка тогава. А Станишев? Говорили сте с Станишев. Какво е можело да направи Станишев? Зависим човек. С Станишев имахме договорка той да оттегли подкрепата си за правителството на Орешарски. Преди това се договорих. След като загуби изборите на 25 май. Той знае, че загуби изборите катастрофално, заради това, че беше позволил на Пеевски да се разпорежда в държавата България безотговорно. Най-безотговорно. Това е най-голямата безотговорност на политически лидер. Добре, ама в качеството си на какъв вие ще се договаряте с Станишев да оттегли подкрепата си за Орешарски? Нали, не сме забравили факта, че това правителство ми беше вменено. Като мое правителство и то от настоящия премиер. А не беше ли? Не беше ли ваше правителство по някакъв начин? Ами, оказа се, че не само не е мое правителство, ами е моят гробокопач. Не, кажете ми, защо? Вие участвали ли сте по някакъв начин в тези политически... Станишев беше много разочарован да разбере през април и май, че през цялото време Пеевски го е заблуждавал, че Пеевски се е възползвал от ситуацията, за да може да профитира и да работи срещу интересите и на правителството, и на соцпартията. И той го направи по най-вулгарния начин, а Станишев просто не намери сили. Това беше единственото спасение за БСП към оня момент. Как е разбрал Станишев? Ами разбра много неща. Разбра много неща Станишев. Разбра, че всъщност всичките обществени търгове, които са печелени с моето име напред, а всъщност ползвател е бил Делян Пеевски и неговите фирми. Разбра много неща, че кадруванията по определени сектори са се случвали само и единствено в интерес на Делян Пеевски. И той не го е виждал. Той поне играеше ролята на наивник към ония момент и беше готов на думи, за да спаси своята чест, да спаси в крайна сметка социалистическата партия от пълен погром в положението, в което тя е сега. Аз не виждам шансове да излезе от тази криза в следващите години. Социалистическата партия и до голяма причина това е абсолютно продажническата позиция на партията по време на управлението с ДПС, на правителството на Орешарски. Значи, вие имате някаква, така да се каже, морална отговорност към правителството на Станишев. Това ми казвате? Аз казвам следното. Аз смятах, че след първото правителство на Борисов не може да бъде по-лошо. Защо? Защото по две причини. Основната причина беше абсолютно папагалското прилагане на политика на рестрикции, икономически ограничения в среда, в България, такава, която абсолютно не изискваше подобни мерки. Просто му беше наложена на Борисов тази политика от неговите експерти в правителството и той я следваше сляпо. И другото, разбира се, беше въздействието на един кръг около него върху бизнеса. Кой кръг около него? Този? Или друг? Симеон Дянков? Не. Един кръг около него, който, разбира се, искаше да играе ролята на посредник във всяко нещо, което се случваше в държавата. Кой е този кръг? Различни кръгове имаше около Борисов. Едни ги наричаха котараци, други не знам какви. Във всички случаи измислени хора, които само навредиха, разбира се, на Борисов, но пак казвам, за мен водещото беше абсолютно неадекватната политика, икономическа и финансова политика по време на това управление. Затова смятах, че няма как да бъде по-лошо. Оказва се, че може да бъде по-лошо. Това означава, че вие сте се опитвали да играете роля в определенето на политическата игра, без да се виждате. Невидимо. Чакайте, смятате ли, че някъде едрият бизнес няма никаква право и никаква дума при определенето не на политическата, а на икономическата, доколкото тая икономическа политика
е вързана с политиката, това вече е друг въпрос. Пак казвам, ние имаме една обърната пирамида в нашата страна. Вместо в основата да е бизнеса, в основата да е икономиката, ние сме сложили в основата политиката. Политиката, така е. И затова се клатим непрекъснато на този връх, неустойчив връх на тая пирамида. Всеки, който идва на власт, се опитва да покаже, че без него бизнесът е никой. И това е най-голямата грешка. Зависим ли беше Станишев от Пеевски пряко? Не, той не беше зависим, той беше маша на Пеевски. Премълчахте ли, че сте се виждали с Ахмед Доган, например, тогава? Тогава аз се видях и с Доган. В сараите? На друго място. И какво? Разкажете за тази среща. Тогава показах неща, които в крайна сметка сега стоят на едно място при едни нотариуси, за което аз споменах, и които ще излязат при определени обстоятелства. Това не е ли рекет? Това не е рекет. Това е защита. Доган какво ви каза тогава? Доган ми каза, че е късно. А не знам какво точно е било късно. Но това означава едно, че съм бил наклеветен. Твърдо. Мене просто ме бяха харесали да ме употребят. И по един или по друг начин те успяха. Вие сте го допуснали? Аз го допуснах. Факт. В тия книжа, които сте дали на двама нотариуси и част от които сте споменали на Ахмед Доган, има ли схеми, през които политиците имат собствености и крият по този начин? Примерно висши политически играчи. Има. Те владеят ли, да кажем, медии? Медии. Тези чувствителни медии. През тези схеми. Вижте, в собствеността в медиите е само легитимация на правото да въздействаш върху нейната политика, на медията. Да. Право на легитимацията да въздействаш. Не е никакъв особен плюс да има собственост в медии, защото те 100% са губещи. 100% от медиите в България са губещи. Но усещането, чувството да притежаваш част от тая медия показва, че ти можеш да й въздействаш. И да пъркат около тебе определени журналисти или журналистки, на които ти да обясняваш какво трябва да се случи. И да промиваш мозъци. И да промиваш и мозъците. Но не са само медиите. Казвате, че играчи от политическата върхушка през схеми за скриване на собственост владеят не само медии, но и други бизнеси. Това е тяхното най-голямо нещастие. Защо? Защото не могат да се появят. Те много желаят да се появят, да покажат колко са влиятелни и колко са богати. Но не могат. И това е тяхната карма. Те вечно ще останат там, в миманса, анонимни, макар и много богати. Неприлично богати. Има ли в момента такива играчи на сцената? Има много неприлично богати хора от политиката. В момента? И в момента. И сред управляващи, и сред опозиция? И сред управляващи, и сред опозиция. Хората, които влизат в голямата политика, излизат неприлично богати. Аз нееднократно съм заявявал, че ако има истински олигарси в България, те не са сред бизнес. Сред бизнеса може да има измамници, бедесари, контрабандисти и всякакви други. Но олигарси в този класическия смисъл на думата, какъвто имаме, да кажем, в Русия, примера на Русия, в България няма. В България олигарси са политиците, защото те материализират своето политическо влияние в пари и активи. Проспахте ли Николай Бареков? Никога не съм се заблуждавал в моралните качества на Николай. А защо възложихте на него да бъде другият политически проект, алтернативният, който да се конкурира с... Защото мислех, че има малко акъл в главата си. А се оказа, че и това няма. Че е толкова сламен човек, че в първия момент, в който го натиснаха, аз мога да ви кажа защо го натиснаха. Защо? Защото до последно Пеевски му държеше разработката по сигнала на протестна мрежа в прокуратурата. И го натиснаха. Той трябваше да избира между мене или Пеевски.
И съм сигурен, че вътрешно в душата си, без да коментирам морално волевите качества на лицето Николай Бареков, вътрешно той ненавижда Пеевски. Но въпреки всичко, от страх, той веднага ме предаде. И смятам, че направи най-голямата си грешка. Не заради мене самия. Той просто се самоуби. В момента за мен той е политически труп. Добре, но всички казват, Борисов няма алтернатива. Той ще ни управлява 12 години. Стигнахме до етапа, в който от тато минахме на батко. Това ли е? Или има други варианти? Борисов е феномен, аз не искам да кажа друго. Борисов е феномен, безусловно, в българската политическа история. Дали има алтернатива или няма, какво да кажа? И Рим на един етап не е имал алтернатива и в един момент се е сгромолясала такава империя. Тоест пътя към падението е много кратък. Дали някой на 31 май е вярвал, че Корпоративна банка ще падне за една седмица? Не. Нека Борисов се замисли. Това ли казвате вие? Ами всеки трябва да мисли през призмата на това, което той знае, какво прави и как го прави. Вие сте класически пример, според мен, на човек, когато съдбата удря, за да извлече уроци, защото иначе щеше да ви унищожи направо. А тя ви остави жив. Ами аз съм благодарен на това. Като знам какво е било подготвено, съм благодарен на това. Затова казвам, че ще се боря до край, за да докажа правдата, защото те не е само моята правда. Тя е правдата на тия 9 невинно обвинени от банката. Тя е правдата за всички други обвиняеми по това мега дело. Тя е правдата за тия 650-700 човека, масата от които в момента излизат на улицата. Тя е правдата за всички уния, които се бяха доверили, защото те се бяха доверили на Корпоративна банка точно заради различния подход. Този, който в момента знайни и незнайни герои и експерти се опитват да критикуват и анализират, без да имат капка понятие от това какво се е случвало и как се е случвало. Ако Цацаров и неговото ведомство не ви дадат никакви гаранции и продължат да отлагат въпроса с гаранциите във времето, до кога ще стоите в Белград? Престоят ми в Белград, крайна сметка, е въпрос на съдебна процедура. И върху тази съдебна процедура аз не мога да влияя. Моята страна е България, независимо, че се чувствам много добре в Сърбия, независимо, че чувствам обичта и уважението на хората тук. Все пак обаче, моето желание е аз да се върна в България, за да мога да докажа това, че не съм виновен и че хората, обвинени заедно с мен, не сме виновни. И че сте извлекли поука от грешките си, може би. Надявам се, независимо, че човек има свойството да повтаря грешките. Моля, не ги повтаряйте повече. Ще се постарая. Благодаря за този разговор. Люба Колезич и Цветан Василев. Още коментари лично от Люба Колезич очаквате в понеделник сутринта в Добро утро България. Кратка пауза, след което новините с Ирена Казакова.